Топ 3 коментар. Пълна класика. Получавам подобен коментар в почти всяко едно мое видео и всичките започват или с баба ми, или с дядо ми. Какво са яли, какво са пили, колко време са живяли. Баба ми се чии протеин е бъркала. Дядо ми се алоe вера пил. Баба ти се авокадо е яла. Баба ми не е яла чии протеин, обаче пък не е яла и салам с 20 съставки, пък ти ядеш и ушитите така правят. Дядо ми не е пил алоe вера, обаче пък не е пил кафе на гладно, не е пил газирани напитки, не е пил енергийни напитки, не е имал стреса, в който живееш ти и изобщо начинът му на живот не е такъв като твоя. Понеже аз съм от старото поколение, много добре знам какво е било преди и какво е сега. Нито въздуха, нито храната, нито стреса, нито начина на живот, нищо общо с преди. Единственото общо нещо, което остана от преди, това са оправданията на хората и оправдания на такъв тип хора като теб, които са заготвени някъде там в това време и не искат да мръднат. И там ще останат най-вероятно. Но в крайна сметка, вижте, нищо няма на всяка цена. Всичко е въпрос на личен избор и всеки да си живее живота така, както на него му харесва. Ако искаш, се храни здравословно, ако искаш, не дей. Избора само твой.